Предсрочните избори не изненадаха нито старите, нито новите партии в парламента. Политическата криза е на лице, защото нито една партия извън ГЕРБ не пожела да вземе мандата и да състави кабинет. Това означава тотална безотговорност, най-малкото към собствените им избиратели. За нас датата 11 юли е също толкова удачна, колкото всяка друга дата. Въпрос не е на дата, а на политика, видяха и от ДПС. Дата като всички други дати. Въпрос на организация и възможност. Българските избиратели ще променят. Не датата. Обявената дата от президента не притеснява и новите партии в парламента. Ако погледнете историята на предишните парламентарни избори, които са провеждани лятото, избирателната активност е изключително сериозна, независимо, че говорим за летни месеци. Това зависи от избирателите, разбира се, от приоритетите, които са си поставили. Дали да отидат на море и да гласуват, или да отидат на море и да не гласуват, дали ще се върнат българите от чужбина. Вашата същото това време. Дайте да не се занимаваме с прогнози, а да се занимаваме с работа. Прогнози за резултата от вота отказаха да правят и от Демократична България. Те обаче видяха в 11 юли добро знамение заради други горещи събития на тази дата от миналото лято – акцията в Росенец. Истината е, че се намираме в много сериозно разместване на политически пластове и нищо няма да е същото в нито едно отношение и съм сигурен, че резултатите ще бъдат различни. Това не значи, че някой може да си каже, че са по-добри за него. Според Конституцията, 11 юли е най-раната дата, на която могат да се проведат предсрочните парламентарни избори.